Здравейте, аз съм Джескарпио Фънчев и това е моето шоу Прадни богат. И нека приветстваме нашия първи гост Гого 94. Всички да приветстваме Гого 94. Бурни аплодисменти. Сега аз ще казвам той какво казва, защото ви няма го чуете. Добре, здравейте, Гого 94, как сте? И живеете? Той живее в Пловдив, в улица. Как? Той няма значи така е в улицата. Добре. Това е един въпрос. В кое училище сте учили? Добре. Добре. Хайде с това сега ще ви задам първия въпрос. Кое мислите според вас е по-заял? Имате 4 опции. Да не помогнете на човек, да не помогнете на възрастен човек, да му помогнете, В да го изритате, обърках се. С да го игнорирате. Правилен отговор. Продължаваме с втори въпрос. Колко часа път се стига от Варна до София с самолет? 1 час, 2 часа, 5 часа или 7 часа? Правилен отговор. Трети въпрос. Защо тютюнопроизводителите са толкова богати? Защото имат много пари. Б, защото произвеждат тютюн. В, защото са се пристрастили към нещо. С, защото продават много цигари. Правилен отговор. Добре. Следващия въпрос е... Момент. Добре, какъв е Годжи? А. Музикант. Б. Спортист. С. Сапьор. Д. Актьор. Грешен отговор. Музикант. Кога се чества смъртта на Христо Ботев? А. 2 юни. Б. 1 юни. С. 3 юни. Д. 4 юли. Отговорете, моля. Той няма да отговори на този въпрос. Добре, следващия въпрос е... Какво животно е делфинът? Риба, бозайник, земноводно или насекомо? Правилен отговор. Втори въпрос. Кой е най-големият бозайник? Жираф, кашалот, слон, кит? Проверим правилен отговор. Как продължава куплета от песента "Шумете Дебри и Балкани"? Шумете груби песове, шумете долни лесове, шумете храсти долини, шумете горди лесове.
Добре, да продължаваме следващия. На колко години човек става пълнолетен в България? 21, 18, 16, 25. Да проверим. Правилен отговор. Довършете проговорката. Една пролет не прави лястовичка, птичка, китка или синоптичка. Довършете поговорката. Една пролет не прави А. лястовичка, Б. птичка, С. китка, Д. синоптичка. Грешка. Птичка. Какъв е телефона на пожарната? 165, 150, 166, 160. Да проверим. Правилен отговор. Довършете поговорката. От трънта на глок, магаришки бутил, полицай или политик. Политик. Добре, да проверим. Грешка. Полицай. Кой е водец на шоуто Риск печели или Риск купи? Къци Вапцаров, Ники Кънчев, Никола Вапцаров, Енрико Катуци. Добре, да продължим. Довършете поговорката. Като муха без крака, глава, крила, очи. Глава. Правилен отговор. Каква е приблизителната площ на България? Този въпрос ще пуснем, защото е труден. Тя страна е с най-голямо население. Индия, САЩ, Китай, Русия. Китай е правилният отговор. Довършете поговорката. Като две капки водка, вода, безогловен кръв. Правилен отговор. Кое животно си сменя цвета? Хамелеон, жаба, архив. Кое животно си сменя цвета? Хамелеон. Добре, правилен отговор. Кой партнира на Майкъл Джордан в космически забивки? Скоти Пипън, Денис Ръдман, Бъгс Бъни, Драка Тик. Правилният отговор е Бъгс Бъни. Какво значи терминът миоза? Колко са континентите на Земята? Борът е вид широколисно, храст, иголисно или тревисто. Сериозно, не знаеш, че е иголисно. Добре, мисля, че това беше от този епизод. Чао.